Здравейте, уважаеми гости! Много ми е приятно да ви посреща с добре дошли на днешният вебинар на разплащателната платформа CrowdCoins. Казвам се Николай Редунчев и днес ще бъда ваш домакин на този вебинар. Искам да знам дали ме чувате. Ако всичко е наред, може да продължим. CrowdCoins – това е най-новата централизирана, универсална, дигитална валута. Дигиталната валута не е нещо ново, тя е позната много отдавна в света и затова ще направим едно кратко въведение в нея. Дигиталните валути или цифровите пари са интернет-базирани разменни средства, които са различни от физическите, като банкноти и монети, но проявяват свойства подобни на физическите и дават възможност за моментални транзакции и безгранично прехвърляне на собствеността. Именно CrowdCoins, платежната платформа, позволява такова прехвърляне моментално на парични транзакции. Тъй като дигиталните валути все повече навлизат в света, през 2012 година Европейската централна банка е решила да даде едно официално определение и ги определя като вид нерегулирани дигитални пари, които се издават и обикновено се контролират от техните разработчици и се използват и приемат сред членовете. Каква е историята, която седи от минало време до ден днешен и на която стъпваме ние? Може за мнозина от вас да е странно, но първи в света се е сетил създателят на Кока-Кола да създаде виртуална валута. И го е направил през 1887 година с купон, първи в света, който дава отстъпка за покупка на напитка. Следващият е C.W. Post, друг американец, през 1895 година, и той дава отстъпка в своите кутии за зърнени храни. Известно време след това, през 1980 година, навлизат така известните ни кредитни карти, American Express, MasterCard и така нататък, които дават редица отстъпки при тяхното ползване. Например, вие летите до някаква дестинация, следващият ви полет има определени отстъпки и така са създадени програмите за лоялни клиенти. През 1996 година за пръв път се появяват системи за разплащане. Една от тях е eGold. Система, която е обезпечена с злато. Нейната валута, нейната дигитална валута е обезпечена с злато. Но, за съжаление, поради анонимността на проекта и непълната прозрачност, този проект е затворен, защото са извършвани нелегални транзакции и измами, които са били извън закона. WebMoney също е такава платформа, тя съществува и до ден днешен, има огромно количество клиенти. Second Life е една много добре позната игра, която е виртуална реалност и използва така наречените Линден долари. Те биват издавани за първи път през 2003 година. Liberty Reserve, отново великолепна разплащателна система, 2006 година се създава, но отново не просъществува до наши дни, защото също са извършвани нелегални транзакции, които са извън закона. Виждате, че до момента всичко, което е извън закона, рано или късно бива затваряно и това ще се случва и ще продължава да се случва и в днешно време и в бъдеще време. Големите правителства и държави, които управляват света, не позволяват
да има нищо извън техния контрол, въпреки редицата опити. Системата Ven също е подобна, също уникална система. Nintendo, добре известната ни игра на всички. Тук те използват дигитална валута за различни стъпки при покупка на игри вътре в системата. Perfect Money съществува и до ден днешен. Тя е много здраво стъпила на пазара с огромно количество клиенти също. Няма да навлизаме в детайли, просто ви давам примери с това, че дигиталните и виртуалните валути са познати от много отдавна и не са нещо ново. Те все повече навлизат в нашето ежедневие. Facebook, добре познатата ни система, социална мрежа, също използват Facebook кредити. Но те също са в миналото, защото не са намерили голяма популярност и са използвани само сред разработчиците на Facebook. Биткоин през 2009 година, първата криптовалута в света. Всички знаем историята на биткоин и до ден днешен биткоин съществува със своите предимства и недостатъци и огромни мащаби. Microsoft Points. Отново дигитална валута, използва се само вътре в Microsoft. Amazon, добре познатия ни онлайн магазин, също използва валута и е наречена Amazon Coin. Виждате, че всички най-големи използват дигитални валути. И в днешно време, 2016, това е една от най-новите дигитални валути, нашата CrowdCoins. Това е валута, която да не се подвеждате по името, че е някаква монета и че се копае по някакъв начин. Не. Това е просто разменна единица, разменната монета, която ние използваме, за да осъществяваме нашите безплатни, обикновени транзакции в цял свят. Има някои понятия в индустрията, на които бих искал да ви обърна внимание, преди да продължим. За да стане по-ясно всичко, първо ще се спра на парична матрица. Защо е необходимо да видите паричната матрица? Ами защото в нея се вижда много ясно кой къде се намира и в какво състояние е поставен на пазара. Паричната матрица дели парите на два вида – по формат и по правен статут. По формат се делят на физически и дигитални, по правен статут на нерегулирани и регулирани. От своя страна, нерегулираните, това са централизирани и децентрализирани валути. Централизираните се делят на купони и местни валути, децентрализираните са физическите стокови пари. Към тях спадат Ripple и Stellar, които са много близко до биткоин като стойност. Дигиталните пари от своя страна, към които също спадат въпросите Ripple и Stellar, както и биткоин, се делят обаче на небазирани на криптография и на криптовалути. От криптовалутите споменавам само биткоин, те са още неизброим брой. Много са, но ще обърна внимание на тези, които не са базирани на криптографски методи. И както казах, ние не сме единствените, съществуват множество такива, може да се проверят и те имат много стабилно присъствие на пазара. Ние сме небазирани на криптография, пак повтарям. Към небазирана на криптография са и интернет купоните, за които споменах по-рано, както и мобилните купони. Това са електронните пари и парични депозити в търговските банки. Преминаваме натам към категоризацията по валутен поток. Тази категоризация ни дава следната представа. Дали валутите са затворени, еднопосочни или конвертируеми? Какво означава това нещо? Ами, много просто. Ако са затворени виртуални валути, това означава, че те са без връзка с реалната икономика и са обикновено при онлайн игри. Например, светът на Warcraft. Следващите, които са еднопосочни валути, това са обикновено купони и програми за лоялност, за които споменах в самото начало, при пазаруване на кредитни карти, на билети с кредитни карти, прощайте.
Също така в някои виртуални игри, където може да се купи валута, но не и да се обмени след това в реални пари. Тоест това са всичките Facebook кредити, Coca-Cola купоните, Microsoft точките, Amazon.com, всичките предлагат еднопосочно вие да купите дадена тяхна валута и да я използвате само вътрешно в системата, без възможност за обратна обмяна на тази валута в реални пари. И накрая най-популярните, конвертируемите, бъдещето е в тях. Към тях спада естествено и биткоин. Second Life, валутата Linden Dollar, също е към конвертируемите валути. Това е валута, както виждате, която може да бъде купена и продадена срещу законни платежни средства. Много хора твърдят, че книжните пари и тези монети, които сме свикнали днес да използваме в ежедневието си, ще бъдат минало и много скоро няма да съществуват. Но това никой не може да каже със сигурност. Докато съществуват държавите, ще продължат да съществуват и техните хартиени и монетни пари. Какво е развитието на индустрията, какво е очакваното развитие на индустрията в бъдеще? Като всяка индустрия и дигиталната има своето развитие. В момента то е много малко на фона на общия пазарен капитал на фиат валутите. Както казахме, това са официално издаването от правителствата валути. И 2015 година виждате каква е статистиката. Съотношението е повече от очевадно в полза на недигиталните валути. Но това от своя страна показва, че дигиталните валути имат какво още да печелят на пазара в световен мащаб. И какви са прогнозите за 2025 година? Някой може да я предположи от вас. Ето вижте. Огромно количество дигитална валута, от която може да се възползваме всички ние. Този ръст на дигиталните валути първо предстои да се случи. Той в момента не е факт. Вие виждате какъв огромен потенциал има за развитие на дигиталните валути. Но пак повтарям, на легалните дигитални валути. Защото практиката досега показва, че винаги нелегалните, анонимните транзакции винаги се намира начин те да бъдат спряни по някакъв начин. Легална валута в момента дигитална е CrowdCoins. След малко ще поговорим за нейните предимства пред останалите. И ето първото от предимствата. Централизирана срещу децентрализирана валута. Аз няма да ви убеждавам защо използвам централизирана, а не децентрализирана валута. Вие сами може да си направите изводите. Аз споменах някои недостатъци на децентрализираните, на криптовалутите. Техните основни недостатъци са това, че клиентите не са известни. Анонимността. Това не се уважава от нито една държава, от нито един закон, от нито едно правителство. Няма история на транзакциите. Мнозина ще кажат, да, има блокчейн, да, та има история. Да, но тя не е прозрачна и та има много ограничен кръг хора, които могат да видят действително кой стои зад тази транзакция. И по-скоро едно IP и нищо повече. Нелегални транзакции, да, те съществуват при децентрализираните валути. Пране на пари, да, реално, напълно възможно е да се перат пари с децентрализирани валути. Всичко това обаче не е възможно при централизираната валута, защото тук клиентът е известен, добре известен, той е проверен и се знае точно кой е. Има история на всяка една транзакция и тя се пази на сигурно място. Има нелегални транзакции при децентрализираните, при централизираните няма нелегални транзакции. Тук всичко е легално, съобразено с всички изисквания на законите в Европа и в света. Пране на пари няма. И затова няма риск
в един момент да кажат: вие сте нелегални, вие сте извън закона, довиждане, затваряме ви. Тук има огромен потенциал за развитие именно в нашата централизирана система. А какво означава централизирана? Че всичко е под наш контрол и ние виждаме реално, че всичко се случва през нашата система като транзакция. На какво друго искам да ви обърна внимание? Какво всъщност е CrowdCoins? CrowdCoins, както вече няколко пъти споменах, е централизирана, универсална, прозрачна, дигитална валута. Това е една система, една платформа за моментално разплащане в онлайн и офлайн режим също е възможно. Каква е нейната мисия? Тя да стане платежна система номер 1, базирана на дигитална валута и да улеснява транзакциите, като ги осъществява, още веднъж повтарям, безплатно. CrowdCoins е централизирана и прозрачна. CrowdCoins има безплатни транзакции. CrowdCoins има огромен потенциал за органичен растеж. Реален растеж. Какви са функционалностите и предимствата на CrowdCoins платформата? Тя може да се използва за покупка и продажба на стоки и услуги. И за това да ви бъде заплатено, а не просто да продадете и да вземете стойността или да купите съответната стойност, на дадената стока или услуга. Реално вие може да получите допълнителни бонуси, за които ще спомена след малко. Обърнете внимание, това не е просто място, където може да продадете и купите стоки и услуги, а може реално да печелите. Може да купите и да продадете абонаменти за вестници, за списания, за събития и други. И също да ви бъде заплатено. И не само от вашите лични, а и на хора, които са в тази система, но регистрирани по ваша препоръка и през вашата реферална връзка. Може да давате и да получавате дарения за вашите бизнес проекти и дарителски каузи. Може да правите безплатни транзакции. Може да извършвате мобилни плащания с Android и iOS приложения. Много важно е да отбележа, че имаме разработено приложение за двете най-популярни операционни системи на света, което скоро ще бъде достъпно, в момента е в тестов период и е въпрос на малко време да бъде пуснато в употреба. Това не означава, че в момента не може да осъществяваме транзакции, напротив, те се случват и без него за един миг. Приемане на мобилни плащания за вашият онлайн и офлайн бизнес. Във всеки един момент, всеки един търговец може да приема такива плащания. И на свой ред, съответно виждате, идват търговските сметки. Това са сметки с по-специален статут, не както на физическите лица, а според нуждите на търговеца, на дадена фирма, компания, съобразени с изискванията им. И може съответно да се извършват и масови плащания. Какво следва? Търговия. Питате се откъде вероятно може да бъде закупена тази дигитална валута. Как може да се купи и да се продаде CrowdCoins. Покупката може да я направите на crowd-coins.com. Това е официалният сайт на компанията CrowdCoins. Пропуснах в началото да отбележа, че това е компания, която е регистрирана по всички закони в България и Европейския съюз. Тя е българска компания и стартира своето развитие от България, като плаща своите данъци тук. Продажбата на CrowdCoins ще бъде осъществявана в акредитирани обменни офиси. Те ще бъдат под прякото ръководство на компанията, ще имат договорни отношения и всеки един може да направи своята заявка да има такъв обменен офис. Компанията е предвидила през август месец да стартират първите обменни офиси. До тогава всеки един от потребителите може да предложи
своите CrowdCoins на нов потребител, който иска да пазарува по някакъв начин в системата. Ще има нещо изключително важно, което гарантира сигурност на вашите инвестиции, а именно ограничаване на цената над 1 евро. Какво ви дава това? Тъй като в момента един CrowdCoins е 1 евро, по този начин компанията гарантира, че вашата инвестиция, направена в CrowdCoins, никога няма да бъде по-малка от тази, която сте инвестирали. Инвестирали сте 100 евро, примерно, за 100 CrowdCoin, те винаги ще бъдат не по-малко от 100 евро. В момента дневният капитал в обем е 40 милиона долара. Той предстои да бъде развиван. Това е на днешното положение. Виждаме в момента тук един биткоин пример с графиката на биткоина. Какво искаме да покажем тук? Не да говорим много за биткоин, а да се види, че при биткоин има едно много рязко движение на цената. Нагоре и надолу, нагоре и надолу. Това е така, защото системата е децентрализирана, защото има много спекулации и тук няма никакъв контрол върху цената. Виждате тук към 2014 година какво е станало от 100-200 долара. Цената рязко е скочила до 1200. Да, ако сте купили ниско долу и при 1200 продадете, солидна печалба. Но представете си, че сте от тези, които са купили при 1200 и след това цената се е сринала до 300-400. Никак не е добра ситуацията, нали? Загубата е потресаваща. Това нещо при CrowdCoins няма как да се случи, защото ръстът на цената и спадовете съответно ще бъдат много плавни, тъй като ще има реални покупки на стоки и услуги ежедневно. Потребителите ще бъдат ангажирани с тази система пряко, а не само с спекулативното движение на цената, купуване и продаване на CrowdCoin, които съответно я променят много рязко. Тук компанията CrowdCoins ще се грижи за плавното движение на курса на валутата. Този курс, разбира се, ще бъде основно определен и от обменните офиси, но компанията ще се старае да поддържа един среден курс, така че винаги да ви е изгодно да държите парите си в CrowdCoins и да пазарувате с тях. И да сте сигурни, че утре няма да се чувствате като първия бедняк, когато курсът е спаднал драстично. Нормално е да се питате как се печели чрез CrowdCoins. Аз споменах, че когато ние купуваме и продаваме дадени стоки и услуги, освен че взимаме тяхната стойност, ние можем да спечелим и нещо допълнително. Как се случва това? Ами именно чрез нашия компенсационен план. В нашия компенсационен план са предвидени 4 условни пакета за закупуване чрез евро на CrowdCoins. Първият от тях е, както виждате, бронзов пакет. Той е от 100 евро до 499 евро. Този пакет дава следните възможности. Лихва 1% месечно в CrowdCoins. Още тук вече виждаме основното предимство пред това да си държите парите, да кажем, примерно в банка. Аз не ви казвам да си държите парите в банка, където лихвата е от 1% на година, а просто казвам, при нас ще получавате 1% лихва месечно в CrowdCoins, когато си държите вашите пари. Също така ще получавате директен бонус 2% от пряко поканените и включили се чрез вас ваши партньори или просто членове, които биха искали само да пазаруват и нищо друго не ги интересува. 2% от техните закупени CrowdCoins към компанията.
В другите пакети ще има и директен бонус в кеш, който тук не се дава, тъй като това е най-малкият пакет. Наградни класове, предметни, парични и CrowdCoins награди дават. Тук също още ги няма. И също бонуси за бързина в кеш и CrowdCoin, както и предмети, разбира се. Тук отново ги няма. Следващия пакет е Silver. Сребърен. От 500 до 999 евро. Какво ви дава той? Отново, както вече знаете, 1% лихва месечно в CrowdCoins, за това, че вие държите парите си в тази система. Директен бонус от вашите поканени членове, които закупят CrowdCoins към компанията, 2%. Директен бонус вече и в кеш, това са свежи пари, които вие моментално може да изтеглите и да си ги похарчите за каквото пожелаете и както пожелаете. 10% от закупките на първото ви ниво. Тук вече виждате и отключване на два от наградните класове. Първи и втори, които се достигат при оборот от 25 000 евро и се вижда, че получавате 750 CrowdCoins и 250 евро кеш. Да, не е много, но кой ви ги дава иначе, когато просто си пазарувате или продавате някъде вашите предмети, услуги, стоки. Няма ли? Да, няма такова място. Ето тук обаче има. И освен това получавате iPad mini. Отново като бонус за това, че имате този оборот и че вие имате заслуги за този оборот. Компанията ви поощрява. Дава ви стимул вие да развивате тази система и да я препоръчвате на други хора. Вторият награден клас е при 100 000 евро оборот. Тук вече виждате, че сумата става по-сериозна, 4000 CrowdCoins и 3000 евро кеш, плюс награда iPhone. Отново на някой това може да се стори малко, но ви е бонус за това, което вие така или иначе ежедневно правите. Купувате и продавате стоки и услуги. Бонус за бързина все още няма. Този бонус за бързина ще се появи вече при най-големия пакет, но за него след малко. В момента виждате пред вас Gold пакета, златния пакет, който започва от 1000 евро и приключва при 1999 евро. Между тази сума вие закупувате златен пакет. Както се досещате, отново има лихва. И тя пак е 1% всеки месец към сумата, която вие държите в CrowdCoins. Има пак директен бонус в CrowdCoins, който вече не е 2% от първо ниво, а е 5%. Виждате, че вече има и от второ ниво такъв директен бонус в CrowdCoin и той е вече 2% и половина. Сумата нараства. Директният бонус в кеш вече също е в две нива. Не е само от първо ниво 10%, а имаме и 5% от второ ниво. Това са, както се досещате, хората, които са поканили вашите пряко поканени хора. И за това, че те са закупили от компанията определени пакети в CrowdCoins, вие получавате кеш. Наградните класове при този пакет вече са 5 на брой и това са за момента всичките наградни класове. За бъдеще може да има и още. Да дам малко повече детайли за всеки един от тях. Третия награден клас е при 250 000 евро оборот. Наградата, която получавате веднага при достигане на този оборот е 10 000 CrowdCoins, 7500 евро кеш. Отново повтарям, могат веднага да бъдат изтеглени към вашата банкова сметка и получавате също като награда и ноутбук. Четвъртият награден клас се достига при 750 000 евро оборот. Получавате
за награда 20 000 евро, 20 000 не евро, а CrowdCoins, но всъщност напротив, грешката е вярна. Защото, както вие много добре знаете, всеки един CrowdCoins се равнява на 1 евро. И когато извършвате реални покупки на стоки и услуги, вие все едно извършвате покупки в евро. Няма никакво значение, че вашите пари са в CrowdCoins. Те са минимум 1 евро и повече. Курсът на CrowdCoins ще продължава да расте, защото и търсенето на CrowdCoins ще продължава да расте. Кой би отказал допълнителни награди от неща, които прави ежедневно? Няма такъв. 15 000 евро съответно кеш и екскурзия до Дубай. За това, че вие имате този оборот. Следващият награден клас се достига при оборот 2 500 000 евро. Какво получавате? Получавате съответно 100 000 CrowdCoins, 50 000 евро кеш и BMW 5 серия абсолютно безплатно, не на изплащане, веднага. Веднага при достигане на този оборот, като награда за вашата добра работа. Бонуси за бързина тук все още няма, но идва време да ви разкажа за последния платинов пакет, който, както виждате, е от 2000 евро нагоре до безкрайност. Колкото пожелаете, толкова може да инвестирате. И забележете, добре познатата ви лихва в CrowdCoin, всеки месец 1% върху вашата сума, която държите в портфела си. Директен бонус в CrowdCoin, забелязвате вече, че е в 3 нива, 5 от първо, 2,5 от второ и 1,25% от трето ниво. Кешът отново се запазва в 2 нива, няма кеш в 3 нива и това е нормално, защото ни безкрайно може да има награди. Парите са крайно число, математиката безкрайни стойности има само при хипотезите, но тук имаме реални стойности, реални числа, реални суми. Не можем да предлагаме безкрайни награди. Именно от тук следва това, че ние сме една стабилна система, която дава ограничено количество награди. И наградните класове отново виждате, че са 5 на брой. Добре познатите ви наградни класове са съответните парични и предметни награди. Ето вече така чаканите, дълго чаканите бонуси за бързина, които са следните. При достигане на 10 000 евро директен обем за 10 дни получавате iPod или 200 евро кеш. Всички тези награди, които споменавам до този момент, се добавят една към друга. Следващата награда не премахва действието на предходната награда. Нямате изваждане на суми от предходните. Имате добавяне на суми от предходните. И тези обеми, които вие виждахте като обороти при наградните класове, аз ще се върна отново нарочно там, този оборот, всичкият този оборот, който виждате, вие никога не го губите. Този оборот винаги расте във времето и се добавя към този, който съществува за вас до момента. Тъй, че вие винаги надграждате над това, което имате. Не се връщате назад. И следващият бърз бонус е, ако постигнете 25 000 евро директен обем за 30 дни, това означава да включите в системата хора, които желаят да я използват и те закупят от компанията съответните CrowdCoins на стойност 25 000 евро и всичко това стане в рамките на 30 дни, то вие получавате 1000 CrowdCoins като бонус и, а не или както беше при предходната награда, тук, както виждате, и 1000 евро кеш.
Мисля, че това е прекрасно. И нещо повече. Забележете какво дават тези два пакета. Аз ще ги фиксирам на екрана, да се видят специално само те. Gold и Platinum. Златен и платинов. Само сега, за тези, които имат инвеститорски нюх и които инвестират именно в тези два пакета, златен и платинов, на стойност от 1000 и нагоре евро, ще получат само до края на този месец февруари върху златният пакет 24% допълнителен бонус, а за всички пакети от 2000 евро нагоре, т.е. платинов, ще получат 30% бонус. Това е върху вашата инвестиция един допълнителен бонус, който ви стимулира да развивате тази система. И това е само до края на месец февруари. Нито ден повече. И така, какво следва от тук нататък? Ако информацията ви е харесала, в което не се съмнявам, следва да се регистрирате днес на crowd-coins.com. Как става регистрацията? Посредством реферална връзка. Попитайте хората, които са ви поканили за реферална връзка, ако ли пък те нямат такава или просто сте видяли наша реклама в интернет, в Facebook или някъде другаде на уебсайтове или в Google. Попитайте компанията чрез имейл или на Facebook страницата или на Twitter страницата как да се регистрирам. Искам реферална връзка. Моля, изпратете ми. Искам повече информация. Ще ви бъде предоставена такава информация абсолютно безплатно. Има кой да ви отговори на всички ваши въпроси. И понеже споменавам въпроси, дойде време и за въпросите. Може в рамките на кратко време, да кажем 5-10 минутки, за да не удължаваме излишно вебинара, да зададете своите въпроси. Отворете чатът. Ако сте през мобилен телефон, виждате една въпросителна. Цъквате върху нея и може да пишете. Ако сте през компютър, се вижда много добре къде е полето за чат. Ако в момента нямате конкретни въпроси, аз мога да отговоря на някои от най-често задаваните такива. И тези въпроси са следните. Най-често хората питат, има ли срок, в който трябва да направя апгрейд на своя пакет? Не, такъв срок няма, никой не ви пресиля, не ви натиска и не ви казва, не, сега трябва да внесете парите. Защото точно сега е момент. Всичко е по ваш избор. Вие решавате кога и защо да го направите. Пакетът, искам да спомена, че минималният е 100, бронзовият пакет, както си спомняте, и това е първото и единствено условие, вие да имате възможност да препоръчвате тази система на други хора. Едва тогава вашата връзка става активна и може да се регистрират нови членове в системата чрез вашата реферална връзка. Как може да се теглят пари? Много просто. Вече имаме и нов въпрос току-що от Христо Костадинов. Благодаря за този въпрос. Какво гарантира за това, че не е пирамида? Какво ви гарантира това, че не е пирамида? Първо да уточним какво влагате вие под понятието пирамида. Пирамида
означава измамническа финансова схема, която се стреми просто да ви вземе парите. Това ли имате предвид? Ако е това, подобен род системи, обикновено, ако се поразровите в миналото, виждате, че съществуват първо много кратко, второ са нелегални, обикновено те са извън закона. Тук споменахме, че това е фирма регистрирана по всички изисквания на закона и отговаря не само на българското законодателство, което все още има какво да желае, а отговаря и на световното законодателство в тази насока, световните препоръки. Защото много скоро, през април, май, още лятото, в Европейския съюз ще бъдат наложени много строги мерки, които ще забранят анонимност и нелегални транзакции. Тук, както казах, това са легални транзакции. Всеки може да провери компанията, всеки може да провери какво всъщност стои зад тази компания. Надявам се, че отговорих частично на вашия въпрос. Ако ли не, може да се обърнете към компанията за повече информация, да видите, че всичко е легално. И аз благодаря отново за въпроса. Какво друго интересно мога да кажа за това, което питат хората? Хората се интересуват как могат да изтеглят парите си. В момента това доказва още веднъж, че има легалност и че не е просто някаква измамническа финансова схема. Всички ние можем да изтеглиме кеш приходите си към банкова сметка. Аз съм го направил, видял съм, че може, всеки един, който има приходи, може да ги изтегли. Всичко се случва много бързо. Освен това, ще има издавана дебитна карта, която ще позволява за в бъдеще, когато се издаде тази карта, вие да извършвате безплатни, абсолютно безплатни транзакции към вашата карта. И ако решите вече кеш да теглите пари, тези пари ще бъдат изтеглени чрез картата през банкомати или посттерминали. Там ще има съответни такси, но това е нормално за всяка една дебитна карта. Няма да са високи, но когато му дойде времето, ще бъде публикувана официална информация за тези карти. Само ще спомена за момента, че издаването на такава карта ще струва еднократно 20 евро, а за тези, които купят златен или платинов пакет, издаването на такава карта ще бъде абсолютно безплатно. Ето още едно предимство на това да имате златен или платинов пакет. Какво друго може да се каже? Много може да се говори. Интересни са нещата, но това вече е в един личен разговор. Да не удължаваме излишно нашия вебинар. Ще бъдем на разположение за всякакви въпроси, по всяко време. Задавайте ги на нашата Facebook страница, задавайте ги чрез имейл. Ако желаете, може да се направи лична среща, както вече споменах. Ще ви бъде предоставена пълна информация за дейността на тази компания, за нейните бъдещи планове и за вашето място в тази компания. Много ви благодаря за вниманието. Очакваме ви отново следващия четвъртък. Отново по същото време, 19:30, да присъствате на нашия вебинар. Пожелавам ви приятна вечер и отново благодаря за вашето внимание.